Да, студа наистина е неприятно нещо, но за нас хубавото е, че са избрали завинаги да останат тук. Cold weather is a real problem for us in the winter too, but you know we are so happy, that instead, despite of everything that you have to go through during winter, you've chosen Bulgaria. За напред вие споменахте вече някои от проектите. What is проектите. new around you? What are your future projects? What is happening? In the summertime we love to be in Bulgaria, so. През лятото ние предпочитаме да сме тук в България. And Sozopol and the Green Life hopefully will. That's just starting now, so. И се надяваме да развием този проект, с който се занимаваме сега. And then hopefully more students coming to the hotel. И се надяваме да имаме повече ученици, повече хора. And we'd like to start art and yoga holidays too. So. Искаме да започнем да създаваме такъв център за арт и йога център за хората почиващите, които идват в България. В Созопол. Созопол, да. But most of my clients now seem to be, because my work is in nearly every gallery in Sozopol, Russians are buying my paintings and then visiting my website. And they want to learn to paint, so I'm getting Russian students contacting me, and they will be coming to Green Life or to the studio in Sozopol. Но понеже се оказва така, че моите картини са почти във всяка галерия в Созопол и руските туристи, например, много ги купуват, те отиват на моя уебсайт, запознават се с това, което правя и всъщност идват при мен да ги учат да рисуват. И те така всъщност се връщат и стават и мои ученици. Освен мои клиенти, те стават и мои ученици. Maybe in the Cold War days, we used to say, or Americans or English used to say, the Russians are coming. maybe they're coming here. В времената на студената война ние имахме такъв израз, американците, англичаните, имаха такъв израз, руснаците идват, но сега това вече не е заплаха. Вече не е актуално. Вече не е инвазия, да. И за това точно вие сте така, вие потвърждавате това. You're the witnesses, you can confirm that, the times have changed. When we think that we're both living in Eastern Europe, когато и двамата се замислим, че всъщност живеем в Източна Европа. Our only perception of Eastern Europe was a video by Frankie Goes to Hollywood or a song by the Beatles back in the USSR. When we consider that we're actually living here and the Black Sea isn't black most of the time, it's blue. Всъщност като се замисля, че представите, които сме имали за Източна Европа сега като живеем тук, бяха от няколко холивудски филма или да речем от няколко песни на Beatles. Като се замислим за това и като видим, че например Черното море не е черно, а синьо. And there are more things to buy here. People's diets aren't just turnips, which is what we thought. Тук всъщност има доста повече неща, които хората да си купуват от галоши и хиробашки, както ние си мислихме. And the girls are more beautiful and they're not all built like Russian shot putters. Момичета са доста по-красиви от това, което са показвали в руските магазини, в руските Maybe you can understand why we're here now. Може би ще разберете защо ние искаме да сме тук сега. Мисля, че много неща разбрахме за вас. Много неща разбраха нашите зрители. We showed a lot of things to our viewers and we got to know you better. Така че благодаря ви, че го споделихте. Thank you so much for sharing your experience with us. Тук в студиото на нашето сутрешно предаване на July Morning на 1 юли. И разказахте своята приказка за любовта. You said your fairy tale about your love. И за своя живот в България. And your life in Bulgaria. We're hoping to get to July morning, maybe this evening after the Tolstoy event. And tomorrow is special for me because it's my birthday too. Надяваме се да захванем нещо от July Morning до вечера, след като свърши изложбата в Приморско, а пък утре е мой рожден ден, така че... Завършваме с рождения ден. So we'll finish with your birthday. Завършваме с една изненада, която също Милка Христова
That has been organized by Милка Христова. Your mate, вашия верен така съдружник и така. I didn't think I would wear it on breakfast TV. Не мисля, че ще обаче облека, когато закусвам. Защо не? Много е красива. Защото ще накапят. I think she got the size right though. Extra large maybe. Може би на... Това е... This is your website. It is, yes. Тук And this is a picture of Sarah. Да, Сара, надявам се да не се засрами, но това е, надявам се, че It's called the you, Sarah, right? Yes, yeah. You won't be worried that we're showing on TV right now, right? We're too big for Sarah. Maybe it's okay for me. I'll just hide my face. Ще си закрия лицето, казва тя. It was a nice surprise from Milka. Много е красиво. Много благодаря, каза той, за изненадата от страна на Милка. И ние благодарим още веднъж на Милка, че ни съдейства. И на вас, че бяхте тук. Thank you. И се надяваме наистина отново нашите приятели, защото мога да ги нарека вече наши приятели, да ни гостуват, може би със своите ученици по рисуване или по йога. Мартин и Сара бяха тук, новите приятели на сутрешния блок. Добро утро, Бургас! Останете с нас до края на предаването.